тарифата за нощно каране в събота и неделя. Видеокамерите са записали как Юри Галев младши се опитва да мине пропускателното устройство и да се качи на лифта без билет или карта. Записали са и как бащата Галев и компанията му пристигат и нападат охранителите. Битите момчета са в болницата в Самоков и са подали жалби за побоя. Ми травим по главата вам, нанесени щети. И тук едното ребро ме наболява. Мисноще, значи колегата ми не пусна едно мало момче. След това той извика, нали, се обади по телефона. И дори баща му с 7 човека. Каза, че миналата година не е плащал и тази година няма да плаща. Ни, че не мога, ама не искам да си купя карта. И така. Колко човека те биха тебе? Ми 5-6 човека. И къде те ритаха? Как те биха? Ми са си умруци. В лицето, в главата му аз се предпазвах. Предимно ударите са ми тук отзади в чула и в гърба. После къде изчезнаха всички тия хора, дето ви биха? Ми те отидаха на паркинга, където бяха спряли, полицаите дойдоха, казаха им две думи, качиха се в колата и заминаха. Полицаите не ги задържаха. От полицията в Самоков издирват Галев старши заради побоя, търсили са го и в родното му село, но не обясниха защо с нощи не са го задържали. Галев не отговаря на мобилния си телефон. Забити ви новините.